Обични сънародници, обични приятели! На 10 март тази година чествахме 80 години от спасяването на българските евреи от нацизма. Знае се, че учителя Петър Дънов изиграва много важна роля за спасяване на българските евреи. В това видео ще ви разкажа за тази драматична история, която чух лично от брат Борис Николов, когото споменах в няколко предишни видеа. От друга страна, на 22 март тази година се навършиха 50 години от първата паневритмия в Москва. Както виждате, аз заедно с моите близки приятели и колеги Роза и Миша имаме определена роля за осъществяването на това историческо събитие. Много бих искал преданата ни работа за разпространението на учението и паневритмията на учителя да бъде израз на моята дълбока благодарност към учителя и българският народ за нашето спасение. Както се вижда от видеозаписите, през 70-те години аз се сближих с някои от най-напредналите ученици на учителя и по-специално с брат Борис Николов. В един от разговорите ни той лично ми разказа за ролята на учителя за спасяване на българските евреи. Решихме, че това е много важна информация, която трябва да се запише и завери нотариално. Аз го помолих да я напише, да се подпише и с нея отидох в нотариалният отдел на съдебната палата, за да се удостовери подписа му. Не самото съдържание, а подписа. На гишето служителката започна да чете, лицето й малко побледня и ми каза: "Почакайте малко, ще вляза да се консултирам с началника на отдел." Влезе в стаята на началника и доста се позабави. След това се върна и ми каза, че информацията е сензитивна и не могат да заверят подписа нотариално. Естествено, аз се върнах при брат Борис и му разказах за случката. Двамата се усмихнахме многозначително и разбрахме, че това е част от политиката на държавата към братството. По-долу ще ви опиша накратко съдържанието на тази информация. За радост, тя вече е документирана в томовете на Вергилий Кръстев и в книгата на Светозар Няголов "Истината за спасяването на евреите в България", 2013 година издадена, и не може да се загуби. Все пак, аз я чух лично от брат Борис Николов и искам да я споделя така, както си я спомням. Преди това искам да подчертая, че това, което ще разкажа за учителя, с нищо не отнема от делото на Димитър Пешев, митрополитите Стефан и Кирил и още много други българи и организации. При всички случаи обаче, това е много значима информация, която трябва да се спомене още повече по време на отбелязването на 80 годишната от спасяване на българските евреи. И тъй, по-долу ще преразкажа накратко писмото на брат Борис Николов, подписано от него, което аз занесох в съдебната палата за нотариална заверка на подписа. И тъй започвам.
В началото на Втората световна война делегация от еврейската синагога, водена от равин Даниел Сион, отива при учителя Петър Дънов. Те разговарят за трудното положение на евреите в нацистския режим и го молят да оставят при него за съхранение една малка епруветка с диаманти. Съкровищата на синагогата, които те са използвали в своята религиозна служба. Учителя се съгласява, с което символично приема и под своя закрила евреите от България. На 22 февруари 1943 г. шефът на КЕВ, комисарство по еврейските въпроси, Александър Белев, заедно с посланника от Германия Адолф Айхман, подписват тайно споразумение да депортират 20 000 евреи от окупираните земи и България. От тях повече от 11 000, по-точно 11 343 живеят в окупираните от България земи на Вардарска Македония и Беломорска Тракия. Останалите около 8000 евреи трябва да се допълнат с евреи коренни жители на България. Определят депортирането да започне през март. На 2 март правителството одобрява депортирането и издава поверителен указ. Срещу него по-късно се обявяват 43 депутати, заедно с подпредседателя на Народното събрание Димитър Пешев. Те представляват 1/4 от депутатите на Народното събрание, но мнозинството гласува указа. Цар Борис, гузен от постъпката си, изчезва безследно от София. Вътрешният министър Габровски издава заповед до всички провинциални полицейски участъци през нощта срещу 10 март 1943 г. да се арестуват всички евреи по предварително изпратени списъци, да се натоварят в осигурените за целта закрити конски вагони и да бъдат депортирани в Полша. Тук в скобки не става дума за всичките 48 000, които живеят в България, а само за тези, които са определили от Министерството на вътрешните работи. За София Габровски нарежда 8500 евреи да се съберат в тютюневия склад Фернандес, да се натоварят и депортират. Трагедията с натоварените в конски вагон евреи, без хигиена, без вода, претъпкани с мъже, жени и малки деца, е направо неописуемо. Ще приведа описанието на митрополит Стефан, цитирано от книгата на Лея Коен «Спасение, гонение и Холокост в царска България» на страница 135. И тъй това е цитата на митрополит Стефан. Онова, което видях, надхвърляше представата ми за ужас и идеята ми за безчовечност. В товарните вагони бяха натъпкани като сардини млади и стари, болни и здрави, майки с пеленачета на ръце, бременни жени, които не можеха да стоят прави. Те викаха за милост, за помощ, за вода, за въздух, за частичка хуманност. За да се допълни числото до 20 000, се планира още около 8000 евреи,
този път с българско гражданство, от градовете Пловдив и Казанлък да бъдат натоварени композициите на смъртта. Защото предварително подписания договор е бил за 20 000. В тази изключително напрегната ситуация Методи Константинов, който е бил един от напредналите ученици на учителя, отива разтреперен при него и пита: „Учителю, какво да направя? Тъй като съм следвал в Полша и знам много добре полски език, правителството ме задължава да съпровождам влаковете до Полша. Как бих могъл като духовен ученик да придружавам толкова хора, изпратени на сигурна смърт?“ Учителят замълчал и много сериозно казал: „Доведете брат Лулчев при мене веднага.“ Брат Методи Константинов тръгва да търси Лулчев и скоро го довежда при учителя. Учителя много строго казва на Лулчев: „Веднага намерете цар Борис и му кажете да анулира заповедта си и в никакъв случай да не изпраща влакови композиции за Полша.“ „Слушам, учителю, отивам да го намеря“, отговаря Лулчев. И наистина той, който е бил приблизен до царя, го търси по всички възможни места, и в двореца, и в резиденциите му, и при неговите министри, но никъде не го открива. Обикновено, когато царят е искал да не го безпокоят, се е крил много успешно, така че никой не можел да го открие. Лулчев се връща при учителя много напрегнат и му казва: „Учителю, търсих навсякъде, където би било възможно да бъде, но никъде го няма. Сякаш царят е потънал в дън земя.“ Учителя, много строг и навъсен, влязъл в стаичката си и след малко, когато излязъл, произнесъл: „Кричим, там ще го търсиш и ще му кажеш, че ако не унищожи заповедта за изпращане на евреите в Полша, от него, от семейството му и от царството му нищо няма да остане.“ Отива Лулчев в имението на царя в Кричим, който като го видял, жестоко му се е скарал: „Защо си тук? Предупредих всички в двореца да не казват никому къде съм.“ „Ваше Величество, учителят Петър Дънов ме изпрати да ви предупредя, че ако не унищожите заповедта за изпращане на евреите в Полша, от вас, от семейството ви и от царството нищо няма да остане.“ Царят бил дълбоко разтърсен, защото усетил ръката на съдбата. Двамата веднага се качват в колата на Лулчев и бързо се отправят към София. Отиват направо в кабинета на вътрешният министър Петър Габровски. Царя му заповядва веднага да му даде заповедта за депортиране на евреите. Габровски отключва масивната си каса, взима заповедта и я подава на цар Борис, който я къса на парчета и ги хвърля на пода. Царят заповяда на Габровски да напише нова заповед, която отменя депортирането. Габровски нарежда секретарката му да изпрати телеграми до всички полицейски управления в страната. Това се случва на 9 март, късно следобед, от 17 до 19 часа. За някои провинциални градове
Телеграмите закъсняват и много евреи от провинцията изживяват ужаса от депортирането, качени в конските вагони. На другата сутрин, след няколко часа, полицията ги освобождава. Така в последния момент евреите са спасени от сигурната смърт, която ги е очаквала в лагера Треблинка. Царят обаче не анулира депортирането на евреите от ново освободените земи и като трагичен резултат през март 11 343 евреи от Вардарска Македония, Беломорска Тракия и Пирот са изпратени в лагера Треблинка в Полша, където са загинали. И тъй на 10 март акцията с депортирането на българските евреи се отлага за неопределено време. Комисарството по еврейските въпроси обаче не се отказва от своя план. Комисар Белев е разярен от случилото се на 9 срещу 10 март. Той започва да тълкува контразаповедта на царя само като забавяне на депортирането и прави нов план за депортиране през септември. Решава да изсели 16 000 евреи в организираните дваетапни лагера в Лом и Сомовит, близо до Плевен. Планът му е оттам да ги изпрати във Виена, където бъдат предадени на германците. На 21 май 1943 година евреите от София започват да получават заповеди за изселване от столицата в срок от 3 дни. Така през май 1943 година започва масовото изселване на евреите към малките градове в Северна и Южна България, откъдето за тях пътя към лагерите на смъртта в Полша би бил открит. Тук в скобки ще добавя, че и нашето семейство точно по това време беше изселено в Хасково, където прекарахме трудните месеци в нашето холокостно гето. С тях фактически аз започнах първите видеоматериали в този канал на Незабравство. Естествено, тази драматична история има своето продължение. След идването на комунистическата власт в България през 1945 година, делегация от синагогата посещава отново изгрева, за да си получат диамантите, оставени от тях за съхранение при учителя. Учителя е вече в другия свят и един от братския съвет, счетоводителят Никола Антов, ги пита дали имат някаква разписка за диамантите. Каква разписка? Му отговаря. Ние ги оставихме на учителя с пълно доверие и с вяра за закрила. Никола Антов сърдито им отговаря, че ще обсъдят въпроса и ще вземат решение, за това делегацията трябва да дойде следващата седмица. На последвалия братски съвет Никола Антов възразява срещу предаването на диамантите, но брат Борис Николов решително заявява: аз лично присъствах при предаването на диамантите. Ние сме отговорни пред учителя и трябва да пазим чисто неговото име. След това брат Боян Боев също потвърждава, че е присъствал на срещата при предаването на диамантите, че те са техни и настоява веднага да им се върнат. Така, следващата седмица, когато делегацията от синагогата отново идва с напрегнато очакване
за решението на братския съвет, те биват посрещнати дружелюбно и им връщат епроветката с диамантите. Единият от равините ги изсипва в ръката си и ги разглежда с радост. Стоящият близо до него брат го пита: колко струват тези диаманти? Равинът се усмихва и казва: това няма никакво значение. Те са безценни, защото са много важно условие за нашата духовна работа. След това равините прибират диамантите, благодарят на учителя и на братството за окажаната им голяма помощ и си отиват. След като брат Борис ми разказа тази история, аз много развълнуван от нея, го помолих да я запише и да се подпише, за да мога да заверя подписа му пред нотариус в съда. Не ставаше дума за удостоверяване на съдържанието на документа, а само за заверка на подписа, но за съжаление от нотарията не се съгласиха даже на това. В заключение бих обобщил, че съм много благодарен на авторите, които са положили огромни усилия за описание на спасението, гоненията и Холокоста в Савска България, като Лея Коен, Надеж Рагару, Натан Гринберг, Анжел Вагенщайн и много други в своите книги, изследвания, сценарии и спомени. В тях има толкова вълнуващи факти за този период и за спасението на българските евреи. Приносът на всеки, който е допринесъл и даже може би се е жертвал за нашето спасение, е безценен акт на хуманност, на праведност и е записан в книгата на живота. В същото време трябва да отправим нашата огромна благодарност към учителя Петър Дънов и към хората, споменати в този разказ, и да не ги забравяме. Може би самата дата 10 март 1943 година, която чествахме като 80 години от спасението на българските евреи, е свързана и с цялата верига от събития, в която учителя Петър Дънов има решаващо значение. И тъй с огромна благодарност към учителя, към всички, които са способствали за спасяване на българските евреи, на целия български народ, бих искал да приключа и да ви кажа, че това е събитие, което направо е продиктувано от невидимия свят, според мене, от небето, и това има голямо значение. Дано тези неща да имат популяризация. Много ви благодаря за вниманието. При повод ще продължа своите разкази за този труден период в нашата история, но за сега благодаря и до скоро.